Tá te falando comigo. Não, uma coisa comigo com ela, não é malca. Vete a malca, é. Dá pra falar, Luciano. Tá te grama, é. Tá te chamando, deixa eu ver. Daniel. Malka. Я гуляла тут дишала. Днеска малката. И малката искам. Че сладка малката. Къде че малка? Малката. Малката къде си? Ма къде е малката? Мата е малката. Дайте ще фанах малка. Ма тя се